И здравейте всички, които ме гледат, аз съм Терминатор БГ. И тук с мен е Зори и Коце Луди. И днес ще правим някакви смешки, мешки, пешки. Опа, където аз живея. Тук ще ръкомахаме, не знам какво ще правим. Давай, Коци. Сега тук ще правим малко турк. Ще махаме. Те па се стреснаха, те. Тук има малко хора, така лек технично. Ето го и камион не бъл. Съжалявам за аудиото, ако е малко тъпичко. Ама знам, че е тъпичко, ама не знам, що е тъпичко. Докато ни почнем тук малко да... Ето го и next level паркур, Коци. Паркур. О, гледай там! 150 секунди. 150 секунди, гайс. Опа! Мале, тепа много бе! Гледай! Ще ми потоследим на вкъм. То са в кинти. Добре, нека гледаме професионалиста, next level. Ще умреш, ма. Чайте малко. Само чакаме. Как до дебни си се връщаме? Чакайте да видим до там. Малко да фокусираме. Нека видим. Ляхтураме гази. Ето така. Вижте колко ми е хубава камерката. Гледайте. Просто хакер. Някой да прави турк на нази тъпа кола. Бързо, бързо да махаме. Добре, и той не помаха, защото преди някакви пичове ни таковаха. Някакви публични... Ма не дей това е. Коци. Ето тук махаме. Здрасти! Как сте? Виждаш ли ме? Така едната ръка и е така. Ето ги нашите яки тъпи колелета, ето го моето. Ето моето. Айде бе! Паркур! Коци идват! Отдох пък! Отдох ни те са! От Ботев и не ми помаха. Другия път на Ботев ще бъде. Който от Лески да мре. Добре, тук са нашанта ви милионерчета, що казахме го. Малко да се позавърти! Завъртяваме се стоят. Бие го по това, бати Херкулес. Аре няма... Ще паузирам за малко, докато дойде някой як. Добре, ето ни нас след точно 5 секунди. И ето го и нашия байкър. Куцкадзинг. Тоест Джирекс. Здрасти! Здрасти! Утре ще снимам видео. Ще правим малко влогче, защото ще ходим до Кристово, мисля, че с автобус, ако ми дадат. Ще правим малко влогчета. Да, иска ли през път да снимаме? Айде, добре. Топа се върти гумата като хер. Добре, ще спра пак, докато дойде. Ето ние с нас, с другата кола. Сега нещо намаляха. Здрасти! Имаш същия мустаки вода. Колко? Да знаете, малко ще паузирам, защото... не, идва. Мани го топ! Една лека кола. Добре, махай го това колело. Окей, махам. Бързо! Камион! Брат! What the fuck? Камион на гласа! Камион! Здрасти! Гледайте сега! Само да ми признаете са малко. Добре, няма... Да, ще паузирам, айде. Вижте, той прави професионален турк. Може ли да се виж? Снимам. Какво наистина? Гледай го. Наистина трябва да правиш влог. Как се казва влога? Луди приключения на спирката. Окей, идва едно таксиметрово шофьорче. Здрасти! Не ми махай! Поклати глава ето така, дами и господа. Като индиец. Скотен глава, като
Може и без да викате като побъркани каквото сте. Окей, идва някой. Сама замръзените. А, не. А, това беше Рангел. Това Рангел ли беше? Костос! Оня на Радо брат. Не. Кой беше? Добре, аз спирам. Добре, ето! Тук! Здрасти! Мадам! Айде. Имаш един с червени фарове. Червени. Гледай го то. Аре, next level parkour. Гледай го по това как се кълчи. Ето го червените! Червените фарове! Здрасти! Бати пиче, майна. Това го познам, това е сина на късмета. Да, знам, стари. Има нов. Да. Добре, сега сме дрънкали. Няма. Ето, бързи, Не, Марала! една лека кола. Те бяха цигани. Окей, сега нека махаме. Той само се фаща и аз е така се дърпам. Здрасти! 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 Топа! Топа, имаш камера. Да, бе. Да, имаш камера. Здрасти! Всички ни махат, ние сме много известни. Моля се, бе. Тук сега, както на колки отцъв един нож, тренировките с глави стълопа. Здрасти! Всички ни махат, защото сме яки бич... Моля, снимай го това, снимай го. Его и таратайката. Второ поколение таратайка, ако може. Не, това е циганин, брат. Здрасти! Здрасти! Да. Ти ми игралци! Здрасти! Здрасти! Снимай родното село. Бабата ме прави така. Малко така. Едно предак среде. Не, така правиш, защото не мога да маха. Ръждя съм вече. Но провери какво има на това. Добре, ето го има село. Чакалековик. Ама има турско право. Здрасти! Здрасти! Топа! Пу! Кой ти е дал книжка, бе? Нали? Срамник. Колко време се? Поне 15 минути. Колко сега? И само това ще правим, за нали? И на спирка. Добре, ето ни нас. Цокито е тука. Сори, Зори е тука. И Юко Маруко. Здравейте, как сте? Здрасти! Да, ма гледа. Филипс не забравяш ли? Какъв това е? Те не го познае никой. Зори се... Абонирайте се за него, това е много. Маче, трябва го направим спокойно. Коти се барбори. Тая е Сори Зори, ета. Аз съм е тук, никой не го Има вижда. 4 абоната и едно видео, където снима клавиатурата с 10 секунди. Да, бе. Да, гледай ми го. Сигурно е колко гледания има. Как се казва? Как се казва? Не знам, ще ме питай. И колко имаш? И 5 Приключение на спирката. 5 лайка. Да, от мен. Окей, какво ти предлагай? Имам някакъв познат, който изобщо не го знам като Абонат? Да. Абе, сега си говорите, бе, тук трябва да ходим до случай. Да, добре, знам. Аре, последно махаме. Довиждане, здрасти. Майма ти. Абе, хората идват, аре, сега да спираме. Добре, всичко беше това от нас. Ето е Зорка, Сори, Зори. Абонирайте се за нея, макар че... Не, аз не. Ето и G-Rex, може би ще има линк в описанието към канала. Добре, ето и Сори, Зори. Добре, аре, довиждане. И довиждане, мадафака.